красивите филтри. Номер 5 ще е най-малко, дето ми харесва, а номер 1 ще е най-хубаво. Започваме с номер 5. Ужасно съм. Буквално този филтър трябва да застане на... не чак толкова зле, ма смисъл, гнусен е този филтър. Не знам за вас, но на мен не ми харесва и затова е с номер 5. Да започваме с номер 4, да се надяваме да е по-хубав от този. Имам сини очи. Номер 4 със сигурност е по-добре от номер 5. Не знам, това червено много не ми харесва. Иначе ето тези тук са хубави. И да преминаваме към следващия номер 3. Ето го номер 3. Има мигли. И преминаваме към номер 2. Ето го и номер 2. И сега следва най-хубавия от всички тези филтри, които видяхме. Най-прекрасният, дето най-много ще ме направи по-хубава. Сега ще ви го покажа. Готови ли сте да видите този невероятен филтър? Направо бях толкова изненадана, като го видях. 1, 2. Леле, каква красота! Вижте, даже пръстите ми се така кривят. Или може би този? Какво мислите? А сега чао от мен и пишете в коментарите кой филтър най-много ви хареса. Чао!